Здравейте, уважаеми зрители! Ако сега включвате вашия телевизор на канала на Национална телевизия България 24, значи сте на истинското място, по истинското време с истинските гости. Днес е събота, 21 септември, и вие сте с предаването «Време е за Македония», една съвместна продукция на Македонския научен институт и на Национална телевизия България 24. Предаването ни е за история, култура и геополитика. Аз съм Коста Филипов и ще бъда посредник между вашето любопитство, уважаеми зрители, и нашите гости днес. Започваме! Преди да ви представя нашите първи гости в предаването «Време за Македония», искам само да ви направя едно уточнение. От известно време във Фейсбук функционира и страницата на нашето предаване, която се казва «Време за Македония». Обърнете внимание, има известна разлика между названието на нашата емисия «Време е за Македония» и названието, името на нашата Фейсбук страница, която е «Време за Македония». Отворете я, вижте я, може би да ви хареса, може да не ви хареса, но точно за това ви призовавам да ни давате предложения както за страницата, така и за предаването, а може би и вашите въпроси да задавате там. Ние с нашите гости в следващите предавания ще се опитаме да им отговорим. Сега бързам да ви представя нашите първи гости. С най-голямо удоволствие ви представям господин Лари Лабро Королов от Канада, от Торонто, който е гост, който от време на време идва в България и е гост на нашето предаване «Време за Македония». Заедно с него е и председателят на Македонския научен институт, доцент доктор Александър Гребенаров, който съм помолил да присъства тук, за да поговорим хем за това какво предстои и какво се прави в Македонския научен институт, хем да помага в разговора с господин Лари Коров. Добре дошли, господа. Добре. Радвам се, че и двамата сте в студиото. Господин Коров, първо добре дошли в България. Благодаря. За колко време сте тук у нас? До 30 септември. До 30 септември. Да. Само София ли ще бъдете или имате намерение да обиколите и България? Понеже имаме намерение и малко да обиколиме България, да, но план нямаме още. Нямате още. Преди две години Македонския научен институт издаде тази книга ваша. Да. Разцвет и разорение на едно село в Южна Македония. Селото се казва Дреновини. Правилно поставям ударението, нали? Да. Дреновини. Тогава направи впечатление, че книгата, която е едно чудесно изследване, е написана от вас, без да сте ходили в село Дреновини. Един път съм бил, да? 73-та година. И това е. И това е всичко. Това е всичко. Как се роди тогава този хубав труд изследователски? Цел живот слушам аз от баба ми, от майка ми, баща ми, как се отнасяха гръцките власти към българите в Южна Македония. И исках книгата... Първо беше писана на английски език за потомците на дреновчени в Канада и Штатите и Австралия. И след не влезохме връзка тук и Македонския научен институт преведи книгата. Така. И така е... Тя видя бял свят, да, така да, да се, да, каже. Да. Уважаеми зрители, в началото пропуснах да ви кажа няколко думи за нашия гост. Той е роден в Канада, в Торонто, през 1951 година. Искате ли вие да кажете нещо за себе си, за да не... Не, кажете не, вие. Не. Аз мога да прочета това, което е написано на последната страница на книгата. Роден е в семейството на Лазар и Кръста Королови, преселници от Дреновини, Костурско. Или Костурско. Костурско, може би, а? Именно костурски диалект. Костурско. Костурско, добре. Добре. На книжовния език е Костурско. Костурско. Добре. Както казват езиковедите, когато не могат да намерят точното, как да се казва една дума, казват, тя е дублетна. Може и така, може и иначе. Вие сте филолог и знаете. Най-трудното за мен е къде пада ударението в книжовния език.
Просто не знам. Точно така. Така, господин Королов завършва френска и руска филология през 1974 година и педагогика през 1975 следващата година в Торонтския университет. Преподава френски, руски и английски език и литература, както и история, в продължение на 33 години в различни гимназии в Торонто. Автор е на редица научни публикации за костурските диалекти или костурските диалекти на български език. Нещо да добавиме, да допълниме. 33 години вие преподавате английски, руски и френски език. Така ли е? Да, и събирам данни. Така? И когато се пенсионирах, седнах и книгата да я свърша. Казвате, че сте провели много разговори с хора, които са дошли от Дреновини. Да. И вие сте записвали тези разговори. Да. Горе-долу с колко човека от вашето село, дали си спомняте? Първо баба ми, майка ми, баща ми, след не има много роднини. Намерих, още беше жив Дедо Насо Диманин, и Линденец. Вие го показвате вътре, да. Да, да. Той казваше за как учеше на българското училище и когато дойдаха гърците, съвсем гърците знаеха само едно нещо да правят, да бият. А българското училище имаше клубс. Куб. Карти. Да. В гръцките не. Само даскало учеше и биеше. Това е от Дедо Насо Диманин. Това е неговия спомен. Това му е останало най-важното. Да. Най-важното. Някакви... Виждам, че и доста изследвания, други някакви документи сте ползвали за написването на книгата. Как се снабдихте с тях? Откъде? Аз отивах събота-неделя в университетската библиотека на Торонтския университет и четех, правех, записвах там и всичко, както казах, когато се пенсионирах, всичко отиде в книгата. Колко време ви беше нужно да я напишете в този вид? 4 години. 4 години. Да. Сте посветили от времето на тази книга. Да. Сега, пишете ли още нещо? Замисляте ли още нещо? Сега пиша диалектни текстове от Дреновини и от съседните села, но още не съм завършил. Не сте завършили. Да сте жив и здрав, да свърши и този труд. И пак да имаме възможност в Македонския научен институт, господин Гребенаров, да го издадем. Да, ние се така договорихме се завчера и всъщност то не е тайна, но той всъщност е така много хубава вест за един автор. От книгата разбрахме се, че има само 4 бройки. Само толкова са останали. Това покривна вече литература. Да, покривна. Търсят е много хора и така говорихме неофициално завчера с господин Королов и се разбрахме при следващото идване да ни съобщи един месец и половина или два по-рано и да направим всичко възможно да преиздадем книгата, да направим припечатка, защото обаждат се потомци на бежанци от Южна Македония. Особено по морето, Несебър, Помория, Созопо, там не сме я представили. Не сме я представили книгата и долу в Благоевград, в Разлог, в Банско и мисля, че тази книга трябва да отиде до по-широк кръг читатели. Радост за автора, радост разбира се и за издателя Македонски научен институт. Рядко има книги, които след представането 10 дни след представянето свършват. Вашата е такава. Че се радваме, че такава на това сътрудничество. И освен това, още една така скоба ще отворя. Тук е малко така самокритична оценка към Македонския научен институт и не само, разбира се, към колегите историци. Ние някак си забравяме за тази Южна Македония. Вторачери сме в Скопие, в Северна Македония. Знаем вече и детайли от историята, от етнологията, от географията и стопанската история на вашата.
Бар Дъска Македония. Но след смъртта на професор Дъскалов някак си нямаме последователи. Да, в тази част. Добре. Особено пък, ако може и така вие да увлечете и по-млади хора, или е трудно в Канада в тази насока? Да. Има ли такава възможност? Не, аз съм последния. Не, така. Не, дейте така. Господин Гриминаров, и тук път е ставал дума в нашото студио, че нашата, вие сте професионални историки, по-добре от мен знаете, разбира се, че нашата историография по принцип акцентира повече внимание на, обръща повече внимание на борбите на национално-освободителното движение в Македония, в Битолския и Сиарския революционен окръг, защото може би са някак си по-близки. Може би защото в Битолския избухне и Линденско-Преображенското въстание. Там беше центъра, така да се каже. И малко позабравя Костурския край, Южна Македония, а там битките са не по-малко епични, не по-малко драматични, не по-малко съдбовни и с не по-малко ярки и ярки герои, като Чакаларов, като Лазар Поптрайков и другите, които да не ги споменаваме сега. Но самия факт, че вие споменавате загубата на професор Дъскалов. Георги Дъскалов, като тежка и не може така да видим ярко име в нашата историография, което да се занимава с тази тематика, ми се струва, че не е добре. Никак. Никак, нали? Никак не е добре и както виждате, тази двустранна комисия, тя е пак историческа между Гърция и между Република Северна Македония, виждате за какво спорят или поставят проблеми за дискутиране. Или Линденското въстание, както го наричат, или по въстание от началото на 19 век. Те си говорят всъщност какво е населението. Християнско ли е, мюсулманско ли е, гърци ли са, македонци ли са. Всъщност ние тук сме в някаква степен изолирани. Няма ни нас там. А няма ни. А има статистики, които безкрайно са достоверни, които говорят за българския характер на населението. Ето го и господин Короров и неговите предци. Точно така. Как могат да бъдат македонци, гърци или някакви друга народност. Баба ми работеше за ВМРО. Баба ми носеше писма, със тръне покриваше трагите си, така? Да не разбират турците. И от баба ми знам, ние не сме никакви бугари, а сме българи. И от това знам. Аз нямам нужда да четам някой друг от Скопие да ми каже какво съм и що съм. Така. Господин Королов, вие сте активен член на Македонската патриотична организация. Да. Били сте член на централното и ръководство на централния комитет. Не на централния комитет, но съм редактор на вестник Македонска трибуна. Да, който е орган на Македонската патриотична организация. Мисля, че наскоро се проведе поредния конгрес на НПО. Да, в Детройт. В Детройт. Нещо да ни кажете повече за неговите решения. За жал, аз не мога да отивам на конгресите, има 7-8 години, понеже майка ми е възрастна на 96 години и аз... Имате грижа за нея. Сестра ми почина и да. Само аз останах да гледам майка ми. И затова не мога да кажа нещо конкретно, знам само, че има една добра група младежи от Чикаго, МПО Пирин, и тие здраво се борят с някакви македонисти там. В контакт съм с тях и ми казаха, но повече детайли нямам. Доколкото разбрах, има нов председател сега МПО или? Да, председател е Мария Цакова. Да. По происход от Банско, баща и майка и двамата родени в Банско. И Мария знае какво е и що е. Да. Да. Кое е главното в дейността на НПО сега в тия 21 век, ако мога да кажа? Основното, което го отличава като организация? Да ти кажа, НПО много бавно умира. Както знаете, в Штатите още от първото поколение има силно американизиране. Всички забравят майчиния език. Има много малко, които знаят. Но през от 90-та година на миналото столетие
МПО работи да се признае Република Македония, денес Република Северна Македония, така, да, като самостоятелна държава. Така. И благодарение на това щатите признаха Македония с уставното си име. 2004 година, да, месец октомври, да, помня много добре. Да. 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 Македонска трибуна, жива ли е още? Жива е, излиза само на английски език. Да. Аз правя каквото мога да не се печатат никакви македонистки било символи, като звездата на Вергина, да, или такива луди работи. Но за сега излиза само на английски, но винаги слагам там снимки, било от български народни песни от брати Миладинови, да се знае нещо българско в нея, ако е на английски език. Сега в книжен вариант ли? Или... Книжен вариант, книжен, да, имате, да, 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 да. И да, в интернет, разбира се. Има. А, не. Не, няма. Не. Не. Разбирам. Ние сме по-изостанали в Северна Америка. Така ли? Да, така е. Разбирам, имате чувство за хумор. Господин Гривинаров, нещо вие... Да добавя. Аз мисля, че уважаемите зрители видяха преди малко в слайд шоу така 10 кадъра, в, да, които се представя една кратка история на МПО. Две думи, защото все пак така по-новото поколение не е наясно каква е тази организация. Тя наближава нейният 100-годишен юбилей от създаването. Създадена е на 4 октомври 1922 година. Сиреч сте 3 години. И ще имаме повод да празнуваме, да отбележим. Така, точно така. Сега, тази организация, и искам да припомня, разбира се, ако ни гледат и отвъд океана и разбират за какво става дума, че всъщност тя е създадена благодарение усилията на беженските организации, на беженците и на ВМРО в България. Има различни идеи да се прати, примерно, Александър Протогеров, който е член на ЦК, Георги Поп Христов, който също е в ръководството. Но крайна сметка пращат се Сребрен Поп Петров, който и Владимир Каназирев. Това са две лица, които в отделни градове устройват учредителни заседания, сбирки, и всъщност една година по-рано. И именно на учредителния конгрес 22-а година правят съюз, той е на федеративен принцип. Всички отделни македонски политически организации, братства, както са тук братства и дружества, там тези дружества се наричат организации по-отделно и правят един съюз. Именно през 22-а година регистриране в щата Индиана, в Форт Уейн, всъщност там е седалището дълго време на ЦК, да, през 25-та година официално. И още нещо за вестник Македонска трибуна. И така имаме щастието в момента да бъде главен редактор господин Лари Колоров. Вестникът излиза от 27 февруари 1900, мисля, че 27 година. И трябва да излиза на чист български език. О, да, стария правопис до края. Да. До края. И излиза с много патриотични статии и няма как да не са, защото от тук така пропуснаха да кажа, още през 24-та година е изпратен за секретар на организацията да стегне редиците, защото тя 23-та започва малко така реколеяр организиране. Йордан Чкатров. Mm-hmm. Това е познатият Йордан Чкатров, който знаете къде загива накрая с брат си в Скопие. А през 1927 година е изпратен пак от България друг редактор на Свобода или смърт, Борис Зографов. Da. Това е първият редактор на вестника, da, и който дава такова направление. От тук насетне има такава традиция да се изпращат младежки секретари, като Петър Рацев, например, да, като Лазар Киселинчев, които стават съюзни секретари. Един Низамов, който става... Христо Низамов, да. Ми той фактически, голяма част от хората не знаят и тук, и отвъд океана, ми той е първи бритвочет на Смел Радев. Той идва от Ресен, той е също ресенец, и тази година, да, се навършват 30 години от неговата смърт и трябва да го почитаме. Това е изключителен редактор и така работа. Да. Интелектуалец. Той идва прогонен от сръбските власти тук, при Леля си, а Леля му е сестра на Симеон Радев. И след това вече, когато Симеон Радев отива във Вашингтон като дипломат, той отива също при него, учи го на занаят, учи го как се работиш, защото Симеон Радев още началото на века работи в Брюксел, Женева, издава вестници.
Та така. Да, за Петър Ацев трябва да спомена, че той беше редактор и печати в 1940 година македонски алманах. Вие го имате горе. Имаме го горе, да, чудесен алманах е. Да. Много чудесен. С добра иллюстративна материал. Само да кажа, че като споменават, че го имаме горе, горе е втория етаж на македонския дом, където се намира Македонския научен институт. Да не мислите, че става дума за някаква друга посока. Освен това, да добавя, че имаме музейна експозиция горе. Да. Запозна се завчера и господин Лари Куров. И там наистина сме направили едно кътче, за сега е малко, разбира се, имаме предмети интересни, имаме книги, имаме устави и други, които са уникални, с идея тази сбирка да се разшири и който има възможност, разбира се, иска да се раздели, да дари нещо. Да дари на тази музейна сбирка. Разбира се, че ще му напишем името, ще напишем дарителя, както и неговият така, родител или дядо или баба, които всъщност са притежавали това копие. Така че ще бъде интересно от зрителите, които често идват от нашите гости, посетители, които идват на втория етаж и наблюдават тази така интересна експозиция. Те, извинявайте, аз ви прекъснах. Не, също искам да спомена и Христо Анастасов, който никой път не е бил в България, но завършил българската гимназия в град Лерин. Той издаваше списание Балкания, но и също така издаде една книга «История на България», мисля. История или на мисля, че е така, да. История нещо на такаво. Но Балканите, да. Той си отиде, почина по-рано, мисля, през 70-те години. Да, Крис. Да. Но и той много добра работа вършеше. Да. Имате ли някакъв летопис, някаква история на македонска трибуна, която примерно да е систематизиран, ако мога да се каже, главните редактори, развитието на вестника, проблемите на вестника. За сега няма, но ще има. Ще има. Ето, това е също хубаво. Да, аз завчера, като говорихме в наш разговор, такава идея ми се роди, нали, ако може да запознаете ръководството на ЦК на МПО, евентуално един проект 2-3 годишен. Говорихме за уводните статии и не само там, разбира се, но необходимо са автобиографични статии за ръководителите на вестника, за ръководителите на македонската организация МПО. Голямата си част, между другото, те са точно от Южна Македония. След въстанието, голяма част от тази Южна Македония се обезлюдява и тръгва към отвъд океана. Да. И тези активните функционери и чинове са именно главно от Егейска Македония, както и вашият баща, дядо, което е съвсем нормално. Така че всъщност можем да направим още проект, защото пък наближава и 100 годишна от създаването на Македонския научен институт. Декември 23-та. И точно, да, точно така. Ще говоря с Мария Цакова, новия председател. Да. Имам и ще изпратим няколко снимки, които имаме от конгреси. Да. Да. Да може да се... Да. Ние имаме... Стана дума и за това, че Македонския научен институт издава всеки месец свой бюлетин. В електронен формат, в електронен вид, който разпространяваме чрез мрежата. И той ще имаме територия, върху която може да поместваме всички тези неща, които вие бихте ни изпратили. Така че да установим някакво сътрудничество, което да е малко по-активно, да е полезно и за двете страни. Да се разбере в България, че този вестник, който има такава традиция, почти 100 годишна вече, все още живее и си е на мястото да си върши своята работа. Забравих, Сашо, дали споменах вчера. През 2001 година се издаде един голем том с всичките начални страници на вестник Македонска трибуна. Аз не го имам дома, но ще питам Мария Цакова, когато дойда следващия път, ще го донеса и да го подара. Ще бъде чудесен подарък. Ако имате електронен вариант, също може. А за жалост няма. Нямате. Забравих да кажа, че всъщност нашето списание Македонски преглед, което пък тази година през декември ще бележи 95 години, обнародва в последния брой статия на господин Куров. За какво беше тя? Може да кажете за статията.
на английски мога. Може, да, кажете го, кажете го, да. The development of common Slavic teyod, deyod in the dialect of four villages in southwestern Macedonia. Развитието на диалектните форми. Да, благодаря. Диалектните форми в Югоизточна Македония и така отделните места. С нашия тренер малко се измъчи, защото ударенията не че са особено, но винаги при езиковедите има проблеми. Дима. Мисля, че се е справил. Вчера сте видели, предполагам, статията. Дано да се е справил. Между другото, статията ще излезе. Тя тук в нашия преглед на български език преведена, но ще излезе и може би вече излязва и на английски, защото поддържаме сайт на списанието. Да. И така че там пък вече в оригинал точно вашата статия ще прочетеш. Статията беше писана на английски. Да. И института я преведе. Да. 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 Към края сме на определеното ни време на нашето предаване. Аз искам да ви благодаря на вас, господин Корол, че приехте поканата да гостувате в студиото на Време за Македония. А на вас също, господин Гребенаров, за помощта, която оказахте, и допълненията, които направихме. Мисля, че се получи добра картина. Зрите. Ако не, живот и здраве, ще я допълниме, ще я допълваме за напред. Благодаря ви още веднъж. А сега, уважаеми зрители, нашата редовна рубрика Памет. Редакторът на предаването Владимир Митов този път е подготвил един обект, който ще видите след малко, посветен на Натанаил Охридски. Здравейте, приятели! Вие отново сте с рубриката Памет. Аз съм Владимир Митов и днес ще ви разкажа за една личност, която макар и с духовен сан, не се поколеба да застане начело на въоръжено въстание на македонските българи срещу ярема на османския султан. Това е личността на митрополит Натанаил Охридски и Пловдивски. Той е роден на 26 октомври 1920 година в село Кочевища, Скопско. Рожденото му име е Нешо или Недялко Бойкикиев. Учи в Скопие, след това в Самоков и Солун. Като цяло обаче, образованието и знанията Нешо Бойкикиев получава в манастири, от духовниците в тях и от библиотеките към обителта. Все пак успява да получи високо за времето си образование в Одеската семинария и в Киевската духовна академия. Обикаля образователни средища в цяла Русия и Европа. Обикаля манастирите по цялото българско землище. Участва дейно в борбата на българския народ за автокефална българска църква. През 1857 година е ръкоположен за архимандрит и заминава за Молдова. Натанаил е един от православните монаси, които са твърдо против униатското движение. След обявяването през 1870 година на самостоятелната българска църква, Натанаил получава берат през май 1874 година, който потвърждава назначаването му за митрополит в Охрид. След Берлинския договор от юни-юли 1878 година, българското землище е разпокъсано на парчета. Македонските българи не желаят да останат в пределите на Османската империя и още през есента на 1878 година вдигат въоръжено въстание срещу Османската империя. Натанаил Охридски пътува от София за Кюстендил. Среща се с войводата Илю Марков и други поборници и слага началото по организиране на Кресненско-Разложкото въстание. Натанаил Охридски е един от безспорните водачи на въстанието, но поради невъзможност да се противопоставят срещу огромната османска армия, на 29 май 1879 година Натанаил разпуска въстанниците. С това не спира бурния живот на митрополит Натанаил и през 1888 година той става митрополит на град Пловдив. Продължава да води българското паство и да бъде техен учител и водач. Той е човекът, който се включва в борбата за самостоятелна българска църква, образование на български език и български училища и в национално-освободителните борби на българите. В началото на септември 1906 година митрополит Натанаил е вече болен на легло, а на 18 септември, в 3 часа след обяд, почива в Пловдивската митрополия. Погребан е на 20 септември до Олтарната църква Света Богородица. Със своята неуморна църковно-обществена, културно-просветна и народно-революционна дейност, Натанаил Охридски и Пловдивски се нарежда между видните представители на българското национално възраждане. Целият живот на тази многостранна личност се характеризира с подчертано активно отношение към най-актуалните проблеми на българския народ.
И ако за съвременниците му е било трудно да обхванат действителната величина на неговата личност, днес ние го виждаме в редиците на онези големи българи, посветили себе си на възраждането на българския народ, борбата за самостоятелна църква и революционното движение за национална независимост. Продължаваме нашето предаване Време за Македония. С най-голямо удоволствие представим нашия втори гост днес в предаването, доцент доктор Веселка Тончева. Мисля, че това е достатъчно за нея. Самата тя носи със себе си своята популярност като учен, изследовател, етнограф, музиковед, музиколог и така нататък. Тя е на гости днеска в нашето студио и е донесла със себе си някои от книгите, които е подготвила сама или в съавторство, която както е последната е книга. Голяма книга «Българските празници и обичаи». Доколкото знам, тя е вече в продажба, госпожо Тончева, нали? Добре дошли. Добре съм ви заварила. Тази книга не е точно в така научния план, в който аз работя в Института за етнология и фолклористика, с етнографски музей в Българската академия на науките. Тя е по-скоро популярна книга. Да, тя е в продажба от юли месец, но официалното й представяне ще бъде във вторник на 24 септември в големия салон на централната сграда на БАН. Да, решихме да го направим часа, от 18 часа. Да. 18 часа, тази сграда до парламента, която се намира. Всички са добре дошли. Покамвам всички заинтересовани от българските обичаи, празници, обреди и традиции, защото това е една достъпно написана, много човешки написана книга, с много информация обаче вътре. Защото ние с колегата Вихрабаева, доцент също в същия институт, много години работиме и на терен, т.е. тук има и наши материали, има и много архивни материали, т.е. опитали сме да съберем максимално богат материал. И не, че това е първата, а може би не е и последната книга очевидно, за български празници и обичаи. Има вече написани много, но ние мислим, че така нещата, които ние събрахме, подредихме, разказахме, се получиха интересни. Книгата поначало е голяма книга. Много хора ме питаха защо е голяма книга. Това е също една поредица на издателството ПАН. Има исторически, географски, така, в различни сфери голяма книга. Те ни поканиха да направим за празниците и обичаите, като тя е насочена към млади хора, към подрастващи, но и към всеки заинтригуван от български традиции. Който се интересува от това, да. Така. Всъщност, вашата голяма работа, ако мога така да кажа, научно-изследователска, голяма работа е... Колко години прекарахте на територията на Албания? От 2007 година работя по тази тема. Да? Значи вече 12 години. Всъщност попаднах там благодарение на господин Алексей Жалов. Много ми се иска да го спомена. Един наш пещерняк. Много добре го познавам, приятели. Разбира се. Господин Жалов беше така причината да отида там и да започна да записвам преди всичко първоначално традиционна музика, песни, и то в областта Голо Бърдо, една от областите, в Албания, където живеят българи. Беше много интересно, защото той донесе, когато се запознахме, той донесе една малка касета от тези диктофончета с малките касети. Да. Предходната година бяха ходили на експедиция, пещерняческа експедиция, спелеоложка. Те си общуват, между другото, балканските спелеоложи. Мисля, че са много активни. Мисля, че са много активни. Имат много добри приятелства и работят страхотно. Точно така, много добри взаимоотношения и те сами си ходят. Няма така пазене на територии. Ходят българи, някаква ходят ревност, някакво съперничество, такова. Да, приятелско, колегиално и съвсем открито. И така в Голо Бърдо, те бяха отишли да си изследват пещерите. Добре, ама бяха попаднали на нашите хора там. Да. Бяха чули песни, бяха ги записали, ми дадоха да ги нотирам. Аз нотирах, казах какво е това. Това са български, абсолютно български песни. Разбира се, на македонски диалект, няма как да е другояче. Но с много чист език, с много хубава мелодика, с много интересни сюжети. И те казаха, идваш следващата година с нас. И така, тръгнах с тях. И по два пъти в годината сме били в Албания. Една година бях 4 пъти в Албания. Майка ми каза, че в Плевен не ходя толкова често, откъдето съм родом. Стига с тая Албания, казваше тя. Аз казах, не, има смисъл от цялото това нещо. И всъщност и книгите, и филми, които съм направила, ми се струва, че имаше полза от това да се говори за тези българи, които
преди две години, всъщност вече официално, бяха признати като мнозинство. Да, и аз трябва наистина да кажа на нашите зрители, че голяма заслуга за това, за този политически акт, за това признаване на българско мнозинство в Република Албания имат и вашите изследвания. Не бива да, не бива да се крие така, защото имам впечатлението, че когато се получи така, че беше признато, много хора, които нямаха хабер, ако мога така да кажа, от цялата работа, си почнаха да си приписват заслуги за себе си. Вижте, сега с политическото по никакъв начин не го отричам, защото политиците са тези, които могат да, да осъществят това нещо. Но ние като учени, аз като изследовател, това е едно копане, което аз съм извършила, защото това са стотици песни вече, които съм записала и нотирала. И то не само в Голо Бърдо, да кажа, най-ми е на сърце. И всъщност от Голо Бърдо издадохме три части, първа, втора и трета, като първа и трета са само мои, а втора част е сборник. Българите от Голо Бърдо, Албания, част първа и трета. Да, те са си като монографии. Чудесно. В Голо Бърдо съм работила работа. Много. Да. В областта гора, гораните, горе в Шар планина. В Преспанската, Преспанското. Имате ли някаква монография? Или... Книга нямам, имам статии написани. Да. Даже точно стана дума с вашия редактор, че в селото Бобощица, Корченско, там има една баба Елпи и дядо Илю, които са последните вече отломки на българското. Но те май вече са вече с митология около себе, са легендарни. Да, те са абсолютно митологизирани, аз така мисля. Там също съм снимала, записвала, там има един празник Русица, който баба Елпи поддържаше и в него участваха вече албански жени, т.е. тя беше предала и те знаеха да пеят песента Русица, Русица, напееха я с славянските думи. Така че да, работила съм в тези три области, в Гора, в Преспа и в Голо Бърдо. Отделно пък 2015 и 16-та направихме две експедиции, които ни помогна финансово една асоциация за етнология, антропология и фолклористика ОНГЛ. Тя е неправителствена организация, но те ни дадоха пари. Ходихме в областта Поля или Долни Дебър, още наречено. Да. Това е от другата страна. Да, Дебър, да. Както е Дебър от другата страна. Там също положението е, значи, в едно от селата, Ърбеле се казва селото, има точно три къщи, останали християнски и наши. Всичко останало са вече албанци. Значи, всичко ходили ли сте скоро в Дебър? Много добре знам какво е положението. Знаете какво е положението. Преди няколко години, пътувайки с жена ми през Македония, когато работех там, минаваме през Дебър и тя по едно време ме гледа надписите на около по магазините и казва, ние случайно да не сме сбъркали, да сме минали границата, да сме влезли в Албания. Съжалявам, но този стар хубав български град вече е напълно албанизиран. Така е, за съжаление. А Голо Бърдо всъщност попадах точно към Дебърската каза и е бил свързан с... Да. С Голо Бърдци са били свързани с Дебър. За тях това е бил градът. Те са ходили до града в Дебър. Значи, толкова. След това обаче слагат границата и нещата се променят и така. Но това, което може да се каже за българите в Албания и за трите области е, че езика е нещо, което е наистина много съхранено. С изключение на Преспанския регион, където македонизирането е доста силно. Там от край Велените имат много активна политика от Скопие. Да. Мисля, че това се знае. Е. Даже един пример мога да дам с една баба Менка Трайковска от село Пустец, която сме записала, разказваше ми обичаи, празници, песни. Баба Менка е родена 37-ма година. Тя казва, македонка съм, каква да съм? Аз казвам, я пак помисли, майка ти македонка ли беше? Тя казва, ами, 45-та година дойдоха учители от Македония и ни казаха, че сме македонци, започнаха да ни учат на македонски книжовен език. Тя е била в първи клас тогава. Значи тя е вече на 82 години. Изместиха се поколенията и в един момент наистина нещата... Голо Бърдо обаче нещата не стоят съвсем така. Голо Бърдо има доста възрастни хора, които имат много силно българско самосъзнание. И по селата, хора, които са си живели там, които така наследствено предаваното знание от майки, от бащи, те казват, ние плачем и пеем на бугарски език. Така че не са изгубени нещата, въпросът е, че политиката на държавата трябва да бъде по-активна. Ами, така да кажем. Има значение как се отнася България към тия хора, какво прави за тях и как... Защото майка България ми казват. И в Голо Бърдо казват майка България. И гораните казват майка България, независимо, че гораните са още по-сложна амалгама. Тази майка трябва някак си да присъства в техния живот. Така е. Виждал съм ви на снимки с носия. Много често се обличате. И добре ви стоят, между прочим, носиите. Благодаря. Имам този навик, да. Там, където съм...
Тъй като така или иначе фолклорната култура е една комплексна култура. Значи аз не мога да записам само песни или само обичаи или само легенди. Те нещата върват много, много смесено, а носията пък е много важен белег на идентичност, белег на самоопределяне, белег на регионален или дори локален происход, защото ето в едно Голо Бърдо мога да ви кажа, че южните села на Голо Бърдо, като Стебле, Бокление, имат една носия, а северните, защото така по север и около оста Дебър Охрид, само че от другата страна на границата, да си го представим, там е Голо Бърдо. Тази част, която е към Охрид, имат една носия, един вид носия, а горната част, където са Големо Острени, Мало Острени, Оржаново, така, Ворница, те имат друга носия. Дори в една такава област, която е от 20 села, не е нещо, и те са си една компактна общност, която е живяла доста изолирано по времето на режима на Айвер Ходжа. Да ви питам, нали, когато в нашите историографи казват, че са се развили българското чувство и въстанието е априлското примерно подготвено в тези по-изолирани населени места в около Средна гора или в Средногорието и там това, защото там турците били по-редко. Дали точно това не е някакъв фактор, както казвате и вие, че са малко изолирани? Че не... Те ли са малко? Те са даже доста изолирани. Даже сега... наши дипломати в посолството в Тиране са ми казвали, ние ако нямаш джип догоре, не можеш да се качиш. Не, така е наистина. Така е, нали? Сега започнаха да правят път, много лоша инфраструктура и догоре, и до Голо Бърдо много трудно се стига. Да. Аз даже имам такава теория, че всъщност Преспанския регион е най-атакуем и защото е лесно достъпен. Точно така. Просто там по езерото се влиза без никакъв проблем. Докато в тези планини... Ами в Голо Бърдо, например, имаше един път, който свързва селата, който е правен 37-ма година по време на окупацията на Италия. Значи, представете си за какво става дума. Път, който наистина с обикновена кола не може да се мине. Да. Гораните пък за Шар планина, няма да говоря, също една висока, сурова планина. Там зимата направо става недостъпно. Те не могат да излязат от домовете си, такъв сняг пада. И затова и толкова хубаво празнуват Гергьовден и толкова важен празник е за тях Гергьовден, защото това е началото на новия сезон. И бабата викаше: Шукиро, що сме излезли живи и здрави от зимата. От зимата. Значи, до такава степен, да. Тази изолация географски предпоставена със сигурност има значение. Но и това, че са живели в държавата Албания и че режима на Енвер Ходжа е бил със затворени граници, което за тях е много тежък спомен и много тежка травма, защото те не са можели да излизат, те не са можели нищо да правят, а при опит за бягство много тежки са били лагери, разбира се, изселване на семействата и така нататък. То спомена за този режим на Енвер Ходжа, който те го живеят не по свой избор, просто защото те остават в албанска територия не по свой избор, по решение на великите сили, това е ясно. Но всичко това е спомогнало наистина за една изолация. Примерно Голо Бърдо, те казват, ние си бяхме нашите села и знаеме всичките албански села, които са наоколо, но ние сме си ние. Тоест живеем си, поддържаме си нашите традиции, говорим си нашия език. Разбира се, албанско училище, албанска администрация, това е неизбежно, след като става част от албанската държава, разбира се. През 1913. Но много интересно, че те в дома си и във всичките си ритуали и обичаи си продължават да си говорят на български език, който пак ще каже... най-така западно-македонския български диалект и говор, но въпреки това там има запазени много езиковедите. Казват професор Петя Асенова, например, която още в първите години, 97-ма мисля, че някъде е правила експедиции, да, в първите години, когато вече можеше да се ходи там, след 91-ва, когато, нали, демократичните им промени. Петя Асенова, например, тя наистина говори за много стари езикови форми, които те са съхранили просто точно поради този... И този език е устен. Те не знаят да пишат кирилица. Те знаят да пишат... Колко интересно. Много да. Интересно. Аз обичам да давам един пример, който е в съвременната Северна република Северна Македония. Думата за паспорт е пасош, която е през сръбския дошла. Точно така. Да, но в Голо Бърдо казват пашапорт. Пашапорт, да. Защото просто те не са живели. И въобще тези и сърбизми, и всякакви чуждици, които са навлезли в книжовния македонски, който не съществува, много от тях изобщо не се познават в Голо Бърдо, защото контакт там не е имало, границата е била затворена. Разбира се, сега след демократичните промени вече се отвориха се нещата и младите хора много общуват с Македония. Неизбежно е всичко това, но аз пак казвам, че в това, което аз съм събрала като фолклорно знание, като разкази, приказки, всичко има. Песни, песните особено, защото песните са много консервативни. Песента не може да се променя така, като говорим език. Така е. Тя не позволява подмяна на думи и навлизане на
на иновативни някакви нео някакви думи. Така че това знание, така записано, така съхранено, те самите могат да търсят себе си в това. Тоест, аз знам, че някой ден, може би някой от младите хора би могъл да се обърне и да чете тези песни от тези книги. Защото аз имам такъв случай с един от първите сборници с ноти, който е издаден в България, 1928 година. Васил Стоин, народни песни от Тимок Довита. Това е Северозападна България. Ами днес в Северозападна България няма вече много песни съхранени, тъй като там има и духова музика и така. Да. Тези хора търсят този сборник, за да възстановят песни, за да могат да пеят песни от собственото си село, от репертуара да е автентичен, локален, селищен. Така че мисля, че работата по записването, съхраняването, документирането на традиционното знание е силно свързана с идентичност, с самоопределяне, с мисленето за себе си и е важно. Понеже вече гледам, че времето ни изтича, за най-голямо мое съжаление, вие сте фолклорист. Връща ли се фолклора българския? В последните години мога да кажа със сигурност това, което наблюдавам, тъй като аз много често журирам събори и фестивали по селата. През лятото, почти всяка събота и неделя, да не кажа, всяка съм някъде. Първо всички села си направиха събори и фестивали. Хората имат нужда от това. Имат нужда от пеене, от хора, от празник. Дали е свързано с местната църква като курбан или не, много често и не е. Хората имат нужда от това. Имат нужда да се изявяват, да слушат народната музика. Явиха се много фестивали, свързани с народни носи, знаете, в Жеравна. С кулинария. Да. Много силен интерес има към традиционната храна. Ние около празниците, например, в института с музей, много често звънят не само журналисти, които искат да разкажем нещо за празниците, но и обикновени хора, които искат да разберат нещо, какво се прави на този ден. Тоест има връщане и в семейството на някакво желание да се... Има интерес към фолклора. Някакъв ренесанс е. Не знам на какво се дължи. Дали някак си потребността от някакво българско чувство. Или пък защото много глобално взехме да живеем. Значи, аз така си мисля, че... Може би да. Ние живеем в интернет, ние сме хора на света вече. И някак си опасността от изгубване на себе си. А аз вярвам, че ние можем да сме хора на света, но е добре да знаем кои сме. Откъде идваме, какво стои зад нас като история, като богатство фолклорно, като национално самочувствие, защото имаме основания да имаме такова, включително и заради фолклора. Нашия фолклор и музикален и словесен е наистина уникален и това е признато и от Европа. Така че има интерес, има. После друго ще кажа, ето една група оратница има вече, която не знам колко години правят, и не само оратници, и много други групи вплитат в съвременни жанрове. Вплитат фолклорна музика. И това пък е начин младия човек да свикне с тези интонации и да ги приеме по-лесно, защото не е лесно да се слушат бистришките баби. И аз си признавам, че шопският двуглас е труден за слушане като автентичен негов вид. Но това многообразие, което имаме, и си мисля, че тази тенденция е хубава. Завръщане към нашето си фолклорно, истинско, родно и дано да продължава, а пък ние сме тук, за да разказваме и да показваме. И Българската академия на науките има страхотни архиви, сте добре дошли хора, всичко, което искате, ще може да го чуете, да го вземете. Имаме хора, които проявяват интерес и ние работим за това. Нека първо да дойдат във вторник от 18 часа в голямата зала на Централно управление на Българската академия на науките за представяне на голяма книга на българските празници и обичаи. Истинско удоволствие беше, уважаеми зрители, да разговарям, по-скоро да слушам. И аз като вас, доцент доктор Веселка Тончева, благодаря ви, госпожо Тончева, и се надявам, считайте това студио отворено за вас винаги, когато пожелаете, когато имате да кажете нещо ново и да представите някакъв нов труд. Уважаеми зрители, това беше всичко за днес. Вие бяхте с предаването Време за Македония на Македонския научен институт и на Национална телевизия България 24. Аз съм Коста Филипов и ви пожелавам успешен, лек и приятен уикенд.